Ехо, здравейте, приятели! Аз съм Сени и днес съм с моята скъпа приятелка Надежда Влаева, пианистката, за която толкова много съм ви говорила. Много съм щастлива, че се съгласи да ми гостува. Особено като имате предвид, че сутринта беше на гости в BTV, в предаването преди обед. Много ти благодаря за поканата. И съответно след обед си при СНБГ, за мен е наистина майдапно. Наистина много ти благодаря, че в трите дни, в които си в България, намери време да снимаме този клип. Наистина за мен е голямо щастие да ми гостуваш. Особено като добавим към всичко това и факта, че днес е ден на благодарността и аз много съм щастлива от този факт и искам много да ти благодаря за подкрепата, която винаги ми демонстрираш в SENSENBG. Не пестиш своите палчета нагоре, не пестиш окуражителни думи за мен и момичетата. Много съм ти благодарна наистина, защото не знам дали имаш наблюдение, но в България общо взето хората не са така дашни на подкрепа и на палчета нагоре. Много ти благодаря. За мен тези видеа са толкова позитивни, изпълнени с толкова много енергия и винаги искам да подкрепя такова нещо. Тези палчета са много искрени. Чоколадно чако и прави нещо позитивно и то е толкова заразяващо, дава толкова много енергия и ни прави всички да се чувстваме по-добре. Така че надявам се, че ще продължиш да правиш, не знам как намираш време, толкова много видеа да правиш, но са много интересни. Много благодаря. А как се чувстваш след гостуването в BTV? Много беше приятно и въобще в България ми е доста родно усещането да съм тук. Аз съм за малко за 3 дена между концерти. Да. Така че всичко е за мен е много ценното общуване с моите приятели и родители. Да, много сме щастливи всеки път да те видим, когато минаваш през България на път за някъде или лятото за почивка. Лято си позволяваш си да почиваш. Лятото много по-дълго, да. Малко по-дълго. Но винаги съм на някъде. Ами как концерти. Да не си? 2016 беше толкова успешна за теб. Колко дни ми каза, че имаш пътуване? От 365 дни, скъпи приятели, 170 от тях Надя е била на път. Да, и в България някои от тях, да, нали? Към следващия концерт. Събуждам се често на различно място. Да, но имах много концерти, представях много пиеси. Въобще 2016 беше много силна година. Направих два албума. Супер. И двата сега, съвсем наскоро получих новината, че двата албума са избрани за едни от най-добрите. От една страница, която прави рецензии на всички дискове, които се излизат в 2016-ти, International Music Web. Това като критика ли се води? Критика това е. Там правят критика на всички албуми, които са излязли от всякакви компании, но сега вече за края на годината са направили селекция на най-добрите албуми. И двата ми албума от миналата година. Поздравявам те сърдечно! Всичките ми палчета са за теб, въпреки че там няма как да ги дам, но гласувах в класацията, която има в България. Мога да те подкрепя и аз. В България класацията, която е за най-добър класически музикант български. Музикантна година, дали да, се казва. Приятели, отдолу ще ви сложа линк към към страницата, на която можете да гласувате за вашия любим музикант, изпълняващ класическа музика. Аз съм гласувала, разбира се, за Надя. И наистина много се гордея, че те познавам и че си такава уникална българка. Ами какво да ви кажа, везни сме, българки. Страхотни сме българските жени. Да, да, разбира се. Е, ти си толкова успешна и наистина... Ли тези, които ни гледат. Абсолютно, разбира се. Много си мисля за твоята професия, за това, че си концертиращ пианист, нали? Да. И просто не знам дали хората си дават сметка колко много усилие се изисква за да стане човек на нивото. Наистина трябва да се... Много свиране има. Толкова пасажи има да се работи, всичко по много пъти да се повтаря. Така че да може да си свири след това много убедително на сцена и да могат всичките емоции и чувства да се предадат, да стигнат от една черна кутия, да се направи нещо като проводник на чувства и мисли. Да.
Но от малка, нас почти целия живот съм свирила на пиано. Ама майка ти и баща ти ли настояваха така да сяда и на пианото и няма да станеш 3 часа? Не, не съм настоявали изобщо. Аз имах по-скоро доста взискателна учителка тогава и исках да съм приготвена, когато ти на урок. Не се чувства човек добре, когато не е подготвен и като е дете, нали, не обича да му се карат. Но също винаги исках да бъда по-добра и по-добра. Една пиеса исках да я науча, нямах търпение, нали. И даже и стената на свирене да я науча, нали? Да. Така че от малка се възпитават според мен тези навици. Те така не се, просто не идват. Но се възпитават по-малко, по-малко. И да, децата са много, много приятелски настроени към музиката. Да. И когато от малко помага да започнеш, мисля, че това се развива. В тази връзка, твоята дъщеря, която също свири на пиано, да. Амбициозна ли си за твоята дъщеря? Ще ли ти се така да всичко да дадеш и тя задължително да тръгне по твоя път, след като и тя свири на пиано? Много ми се иска да я науча на всичко, което мога да я науча. Тъй като аз имам огромен опит вече, аз да й помагам да избира пиеси, но и давам много избор, искам да видя, винаги когато изсвиря пиеса, искам тя да избере тази, която на нея най-много и говори. Сега не мога да се предпазя от това, че съм аз много взискателна и амбициозна и това някакси се предава, даже и да се пази от това. Като модел на поведение, да. Да. Но със сигурност и тя така посеща. Да се опитам да балансирам, нали? Това винаги е най-ценното, за може да се балансира, колко успявам. Не знам. Страхотно. Много е сладка тя. Желая ви да сте живи и здрави и много успех в семейно отношение през 2017. Радвам се, че вече говори и нашия музикански език. Да. Страхотно. Тя сама си избра, нали? Сега като свири вече по-хубави, по-трудни неща, на мене пък ми става много голямо желанието да може да посвирим някой път заедно. Не знам, беше постнала на твоята лична страница нейно изпълнение в една огромна зала и това малко детенце, тая малка принцеска, сладичка и много сладка. Сладките са като малки, като са малки. Като са малки, да, всички са сладки като са малки. Исках да те попитам също и така малко да те върна към моята част, нали? Да. Към това, в което аз се чувствам. Тези любими видеа, които гледам на всяка от всички части на света и много се опитам да следвам твои съвети. Нали, как да се гримира, когато свири на концерт. Прекрасно си се справиш. Предполагам, че не винаги имаш възможност да се възползваш от услугите на професионални гримьори. Някой път ходя, но с пътувания не винаги може всичко да се организира. Се, няма време понякога и вече съм свикнала сама да се обслужва. Прекрасно си се справиш. Прекрасна си. В тая връзка каква козметика ползваш? За лице, декоративна бяла. Моята кожа е доста чувствителна, така че толкова много кремове съм пробвала, винаги нещо се изривам. И съм си намерила тук в България, даже един крем, той не е български, казва се Мадара. Мадара. И... За първи път чувам, Мадара. Да, мисля, че някаква, да не би изложа, естонска ли беше фирмата. В едни така зелени кутийки картончета, тя е за суха кожа. Да. Този крем е за суха кожа и вече ползвам от 2-3 години наистина много така добре. Сега обаче аз много обичам Кодали също. И се опитвам сега да вижда дали кожата може да ми свикне на един от тяхните кремове, пак за суха кожа. Най-различни неща е използвам, но това, което за по-дълго време съм задържала, е това, което наистина кожата ми диктува какво да използвам наистина. Да, в декоративната козметика. Да, обичам Bobbi Brown, нали. Стика, фондейшн, стик фондейшн. Да, също блъш, нали, руш. Руш, да. Най-различни. Аз обичам да използвам по-такива нещо, което има повече блестящо, защото и на сцена е много важно да имаш. Нали, хората те виждат далече, да. И трябва да е нещо, което се вижда. А туалетите, с които се явяваш на сцена, откъде ги купуваш? Туалетите, винаги така очите ми гледат за туалети.
на различни магазини, също от аутлети, аз обичам да пазарувам от аутлети в Америка, където има на различни фирми, компании, примерно Calvin Klein, DKNY, нали, с някакви по-малки, по-големи, Армани, примерно, тези неща, те са вече много скъпи. Нали, обаче в аутлетите всичко е по, така, на по-прилични цени, тъй като да. Това са бройки, които са останали, не са се продали или пък от, нали, от предишния сезон, те там си обновяват колекцията непрекъснато. Да, не са като и винаги така гледам да видя нещо, ще ми попадне, ще имам ли късмет, нали, моя размер, моя вкус, моя стил. А как си, импулсивна ли си, нещо като си не. Харесаш или като мене трябва да си го мечтаеш? Не, не, виждам нещо, след това преспиваме на нощ и чак тогава, ако още усещам, че това е нещо, което ни трябва, не. Да, определено, тогава след време. Много рядко купувам нещо, което така, веднага, не. Веднага си видял. А сега много мислене, много претегляне. Да, еми, везни сме. Сега го пробвам това за онлайн пазаруването, пълня кошницата в сайта през деня и после преспивам една нощ и ако на следващата сутрин съм на същото време, тогава купувам. На същото мнение. Това е, че когато много неща се натрупат, ти просто не ги виждаш. Да. И представяш да използваш любими неща. А харесва ли ти да живееш в Нью-Йорк, въпреки че... Разбира се, ти пътуваш много, но все пак живееш и отглеждаш детето си. Да, живея в Нью-Йорк и това вече е мой дом, втори, нали, след българския. Нью-Йорк е много от град, всичко много бързо се движи, много интензивно, много се работи, обаче аз обичам да работя, така че това е мястото за мене. Трябва да имаш да обичаш предизвикателства, да. Тогава Нью-Йорк е за тебе. Хвореса ми, че там няма не можеш. Винаги се търси как да се може и как да се намерят начини нещо да стане. Страхотно. Това много ми хареса. Също контактите с хората. Много лесно хората се свързват един с друг. Отворени са, любопитни са. Също възрастовите граници не са така, както при нас. Малко доста ограничени. По-възрасти, по-млади се общуват. И това много ми хареса. Обаче, в същото време, ако искаш спокойствие, няма спокойствие. Е, няма спокойствие. Така че трябва да го намериш някъде другаде. И да. Е важно спокойствието. Когато човек се вглежда в себе си, се търси, се благоткрива, да се слуша собствения си глас, нали? Да, много е важно да има и баланс. Но за мен няма идеално място за живеене. Затова обичам да пътувам така, че от всяко идеално място да взимам по-малко. И това, с което се занимаваш, пък наистина ти дава възможност да обикаляш света, което е прекрасно. Коя за теб от всички награди, които си получила, защото аз знам, че още от ученичка, студентка и така нататък, участваш по конкурси и си печелила много от тях. Коя ти е най-скъпата обаче? Така, най-скъпата на сърцето. Много ми е трудно да кажа, защото аз всичките много съм ги мечтала и съм свирила много за тях. Може би и наградата на лист конкурса в Будапеща, когато бях студентка. Ференс Лист, унгарски композитор, един от тогава много обичан свири лист и сега обичам от това, тогава просто бях луда по него. А той е много труден за много свирене, труден, много нали? Виртуозен, да, много технически да, пасажи, има много виртуозност и тази тогава, когато се създавах за 80 човека и стигна до третото място. Това наистина беше една от любимите ми, наградата ми за диск лист, много също. И всички последни награди, и всички неща, които се случват напоследък, за мен е, това е супер. Един знак, че се развивам и че бървя по пътя, по който съм се справила. Аз, на мен любимото ми е Dream, или както се казва на Буркевич. Dream, да. Толкова е красиво, толкова дори когато започна новата година на личната ми страница, го споделих с приятелите ми. Еми наистина аз когато го слушам мечтая. Не знам как го изпълняваш. Скъпи приятели, ще ви сложа отдолу линк в описанието. Наистина е фантастично. Много, много, много стигаш до сърцата на хората. Когато записвах, когато научих тази пиеса, вечер преди да я откри, защото тази пиеса се откри наскоро, преди 2 години. Тя беше заключена в някакъв архив и наскоро се откри. И никой не е свирил друг до сега. Никой може вече да се почне да свирят, но аз бях първата, която я записах. Супер. И преди да открия тази пиеса, аз си лягах вечер и си представих коя може да е най-красивата музика, която е написана.
И тази пиеса се появи. И наистина ми е една любимата пиеса от последния ми диск. Да, от целия диск. Това реших да направя на видео. Тоест, в тази връзка, какво ще пожелаеш, има и предвид, че в SensenBG има много млади, има тинейджери, много последователи, mm-hmm. много млади хора. Какво ще им пожелаеш в тази връзка, за да мечтаят? Да мечтаят и да следват мечтите обаче. А? Да, и може. Мечтите се осъществяват. Въпросът е човек да не спре, защото много предизвикателства по пъти се появяват и много е лесно човек да се откаже. Просто не се отказвайте. Също това не се страхувайте да грешите. Грешките само ви приближават до целта. Да. Така че смело напред. И не се страхувайте да грешите. С това да завършим. Страшно много ти благодаря. Сърдечно ти благодаря за гостуването и до скоро, приятели. Чао! Чао!